То да е неприятна. Можеше да е неприятна, ако Левски бяха вкарали първо по време. Играха доста по-добре от нас. Имах повече положение, но второто мисля, че така треньора ни направи забележки, се коригирахме в играта и просто мал шанс, нали, ще да вземем равен, да завършим на равен. Защо така за пореден път Локомотив проспива първото по време, не се случва? Еми не мога да кажа, че го проспивам и просто не знам, малко ще прозвучи странно, но все едно подценяваме Левски на Герена, което не би трябвало да случва. Имах си положение, вкарах първото по време, за жалост. Ние трябваше да поведем по резултата. Ответната атака те ни вкараха гол, но това е футбол. Но пак казвам, че второто изглеждахме доста по-добре, мисля, че от Левски. Това ли е отбора срещу, който най-много ти върви, защото доста често и тук бележиш на Герен? Еми явно, да, явно има някакъв късмет, но накрая пък изпуснах едно положение, можеше да стане 2 на 2, но пак казвам, като цяло Левски, според мен, повече заслужаваш по победата с оглед първото по време, което изиграха, а ние толкова зле. Каква е ситуацията в Локомотив? Има ли някакво развитие? Ти каза вече, че със сигурност напускаш. Всеки път да повтаряме едно и също нещо. Има си треньори, ръководство, те да отговорят за ситуацията в клуба. Аз за мен не съм си променил мнението. На този етап, ако нищо не се промени в клуба, няма как да остане. Ти си един от най-опитните футболисти, играл си и в ЦСКА. Как ще коментираш феновете по трибуните? От феновете на Левски бяха 300 човека, за вас бяха пропътували от Пловдив 7. Още от жалко е, играе в Локомотив Пловдив, който е отбор с много голяма публика. Левски също, ЦСКА, виждате, доста малко хора на такива отбори с публика. Жалко е като цяло, но не съм аз човек, който мога да дам точна оценка.